Добре дошли в тази кратка водена практика за дълбока релаксация. Намерете комфортно място, където може да легнете или да седнете удобно. Уверете се, че сте на място, където няма да бъдете обезпокоявани. А когато сте готови, затворете очи. Тази практика е дълбока почивка за тялото и ума. Състояние между сън и будност, където вие сте напълно осъзнати, но в същото време дълбоко отпуснати. Вашата задача е да следвате моя глас, който ще ви води към пълно отпускане. Няма нужда да правите нищо активно. Просто наблюдавайте усещанията. Нека започнем с 3 дълбоки вдишвания. Вдишайте през носа, бавно, дълбоко. И издишайте през устата. Освободете всяка напрегнатост. Още веднъж. Вдишайте през носа, дълбоко, бавно. Издишайте през устата. Пуснете тялото още повече. И трети път. Дишайте през носа. Усетете въздуха как влиза през ноздрите. И издишайте през устата. А сега се върнете към нормалното дишане. Просто го наблюдавайте. Сега ще започнем да сканираме тялото. Искам да си представите върха на главата. Насочете вниманието си към него. Представете си го. Усетете всяко усещане там. Почувствайте го. Позволете на тези усещания да се задълбочат. Всяко вдишване и издишване. Усещате как напрежението изчезва. Главата ви се отпуска все повече и повече. Спуснете вниманието към челото. Усетете как челото се отпуска, става меко. Почувствате как клепачите стават тежки и се отпускат все повече и повече. Усетете очите си зад тях, как те се отпускат. Преминете надолу към носа. Усетете всяко вдишване и издишване, как въздуха преминава през ноздрите. Насочете внимание към бузите, как всяко напрежение изчезва. Отпускате се все повече и все повече. Преминете към устата, към устните, как стават меки. Челюстта се отпуска. Насочете внимание към езика, зъбите, отпуснати. Усетете как всяка част на лицето все повече и повече се отпуска. Всяко вдишване и издишване. Отпуснете тила, шията. Почувствайте как всяко напрежение в шията изчезва. Как тя се отпуска с всяко издишване. Раменете се отпускат с нея. Спускат се надолу, освободени от всякакво напрежение. Раменете ви стават леки. Преминете към ръцете. Усетете мускулите, как се отпускат. Слизате надолу към лакътя. Всяко напрежение изчезва. Отпускаме пред мишницата. Преминете към дланите. Отпускаме. Усетете всеки пръст, палеца на лявата ръка. Показалеца. Средния. Безименния. Котрето. Усетете палеца на дясната ръка. Показалеца. Отпускате средния. Безименния. Котрето. Усещате как всеки пръст на ръцете се разширява и отпуска. Позволете на ръцете да се отпуснат напълно.
Сега преминете към гърба. Почувствайте как гърба ви е в контакт с повърхността, на която лежите. Възможно да усетите определена тежест, напрежение. При всяко издишване потапайте се все по-дълбоко и по-дълбоко в тази повърхност. Усетете как гърба и корема се отпускат и стават все по-леки и по-леки. Представете си как всяко издишване кара корема да се отпуска още повече. Усетете спокойствието. Усетете лекотата. Отпуснете се. Вдишвайте. Отпуснете седалището. Отпуснете мускулите. Отпуснете половите органи. Обърнете внимание на талията. Отпуснете я. Слезте надолу към бедрата. Те носят тежестта на цялото тяло. Позволете си да се отпуснат. Всяко издишване отпуска все повече и повече бедрата. Те стават тежки. Потъват. Усетете как цялото напрежение от тях изчезва. Преминете към коленете. Всяко напрежение оттам се изпарява. Просто се отпуснете. Издишайте леко. Сега вдишайте и издишайте. Усетете как със всеки дъх коленете ви се отпускат все повече. Стават по-леки. Вие ставате по-леки. Слизате надолу към прасеца. Представете си как се отпуска. Всяко напрежение изчезва. Тежестта от него отпада. Освобождава се. Обърнете внимание на ходилото. Сводът ви е лек, без напрежение. Позволете на усещането да се разтопи. Отпускате палец, показалец, средния, безименния, котрето. Пръстите на краката ви стават все по-леки, отпуснати. Представете си как потъвате, как всеки пръст става част от цялото ви същество. Позволете си да усетите как цялото ви тяло е напълно отпуснато. Усетете от върха на пръстите на краката, през прасеца, коляното, бедрото, таза, гърбът, гръдния кош, ръцете, шията, главата. Цялото тяло е отпуснато. Леко носи се в безтегловност, в дълбок релакс. Все по-дълбок и по-дълбок. Ставате леки, отпуснати. От върха на пръстите до върха на главата. Вие сте в хармония, в баланс. Сега сте в една дълбока почивка. Всяко мускулче е отпуснато. От тук натам всяко вдишане и издишане ще ви отпуска все повече. И повече. А сега ви оставам с това чувство на дълбока релаксация. Може да останете така, колкото искате.